Така, начало на пътеката за връх Шипка. Не сме на големите стъпала, сме на една по-странична пътечка от връх Орлово гнездо към големия връх и големия паметник Шипка. Не знам колко е разстоянието, може би 100 метра, не повече. Наклона е поносим. Не е нещо кой знае какво. Ще видим дали ще се задъхаме догоре. Не пушим цигари, би трябвало да не се задъхаме. Би трябвало да нямат задъхване, би трябвало да дишат с пълни дробове и това да им се отрази ободряващо и да зачерват бузите. Но на други хора, които също могат да са млади, които пушат, пият, които не спортуват, които смисъла на живота им е петък вечер се вземат парите и се набавкат в кръчмите до дупка, това може да се случи, може да им се стори непосилна задача. Не само непосилна и невъзможна. Невъзможно. Тоест, ако те го качат този връх Шипка, те за тяхните очи ще са по-силни от героите на Шипка. На фона на малкото въздух. Най-хубавото знаме е точно пред нас. Това е българското знаме. Мила Родино. Сега в момента го изкачваме от северната страна. А самите боеве са се водили от другата страна, от към юг са идвали турците, така или иначе. Лагерът е бил на село Шейново, което е в подножието на върха. И така като цяло, чисто географски, височината е 1326 метра.